мога да ги избера. Васил Арнудов. Той беше хора, но при него хора звучеше като инструмент. Кариерата е свързана с много други неща. Кариерата в днешно време е един своеобразен бизнес, за съжаление, да го нарека търговия. Има железни закони, които мисля, че ние още не сме ги осъзнали. Практически всеки артист, зад който стои грамофонна фирма, има по-голям шанс от този, който е изолиран, който няма подкрепа. При нас кое беше хубавото? Че държавата стоеше зад гърба ни. Разбирате ли, конкурса е нищо. Това е те чуят нищо. Оттам нататък има една огромна организационна дейност, която трябва да бъде направена от голями тръстове. Какви ще бъдат? Дали държава ще бъде? Дали ще бъде определена етническа група или националност? Вече това е различно. Ще стане едно голямо престъпление, защото в момента се готви едно голямо изтичане на български таланти в чужбина. Те тук нямат просто перспектива. Обаче, докато продължава телевизията и преста да бълва тия глупости, бих казал гадости, никой няма да се посвети 15 години от живота си да учи класическа музика. Всеки ще иска да изпее една естрадна песен от 4 ноти, които може би не ги знае кои са, и ще каже, аз няма да уча 15 години, но ще стана известен, ще си направя една хубава рокля с голямо деколте и да видите какво става. Това е положението, за съжаление. Аз в момента не правя пропаганда на комунистическия режим, но мога да ви кажа, че социализма, в така наречения здрав социализма, в определен период наистина се интересуваше от култура. И може би за това, защото много лошо се говореше за България. И ние искахме да компенсираме, че тук няма само аборигения, има наистина талантливи хора, хора с история. Сега, ако ме попитате, ако бях на 20 години, никога нямаше да остана тук. Да го имате предвид. И това ще направят, предполагам, голяма част от студентите. Защото няма места. Просто нямат къде да работят. Виждате какво става? Съкръщават опери, цели оркестри съкръщават. Под формата на обединението. Това не е обединение, това е просто изчистване на хора. Вярно е, че сме малка страна, имаме много оркестри, много... Добре, държавата е за това, за да дотира една култура,
едни институции, които да образават населението. Ние не можем да кажем, че класическата музика ни е в кръвта. Ни най-малко не можем. Обаче трябва да се стремим към това нещо. Върнах се в България, защото имах идеални условия. Предоставени ми бяха идеални условия за работа. И практически какво? Аз имам роял, който държавата ми е отпуснала. Имал съм концерти навсякъде. Записи съм правил. Нямал съм ограничения по отношение на моето съществуване на изпълнител. Но сега аз няма да правя политически сравнения. Едно е сигурно, че в момента държавата не се занимава с музиката. Защото не можеш ти да излезеш да си изпел две песни, нали, естрадни, или да си влязъл в някаква група и да кажеш: аз съм музикант. Но вижте какво, звукът звукът има височина и определени стойности. Звукът няма нищо общо с шума. Шума е звук с неопределена височина. Значи това, че някой крещи или че някой пее някакви вулгарни работи, това още не значи, че той е музикант. Първо, той няма образование. Наистина, говори се, че някои певици не знаят нотите. Би могло да бъде верно това нещо. Вече явно целта да се покаже, че България страна има музикални таланти, никого не го интересува. Но това не значи, че тия хора тук, които учат музика, трябва да загинат и да умрат. Или да бъдат изнесени. Те ще отидат на мънки. Какво ще правят? Ще преподават някъде солфеж или ще вършат някаква черна работа в музиката. Няма да представят достойно България като българи. Това ще бъде.